Здравейте хора, днес ще направим малък чест opening. С мен е Атанас. Hello. It's me. Димитри. It's me. Да започваме. Ще е злато. 2 джема. Втория чест съм аз. Archers. Така. Втория чест съм аз. Така. Добре, но дай сега. Това чест. 36 gold. Cannon. И Knight. Референие. Пускам. Friendly battle. Дековете добре. Хора, и после може и това да играе на моя таблет. И да се разменим така. Таблетите. И аз играм на телефон. Ако не знаете, сега разбрате. Да знаеш точно съм. То... Сега ще играем в Friendly battle, както виждате. Атанас, Доджо. Доджо е той. Аз. Много бягаш с него. Някакви работи. Чакай нас. Извините, хора. Извините ми. Уни! Аз ги пуснах много. Ще правиш това. А не спираш се от лявата страна. Тук се прецака често. Тук много се прецака. Много се прецака. Няма ми спреш принца. Няма. Как бе, брат? Опа. Сега ще спочна. Гледай. Бам. На два удара. Yes. По-скоро аз се прецаках, ще отдръпна да направим нещо. Хайде. Бе. Няма остане. Аз това принц ще го убия. Сигурно. Какво ще го убиеш? Да. Сигурно ще го убиеш. Няма да направим от един ден. Сигурно ли си? Да. Но важното е, че е плъта. Главната изчка. Да. Сега с друг дек. С друг дек. Няма гледаш ли? Аз съм топ. Да метни малко парго горе. Чакай. Скри народ. Какво викаш да ти... Да малко парго.
Да изкъртим като масло. Няма смисъл. Две са. Петла е милион. Ей, това е. Ако искаш. Ако искаш. Разбирам да си много добър, ама не си. Аз съм. Да, добър съм. Не че от тебе. Лечи си. Лечи си супер добър. Не от тебе казах. Единият гол поне е смел и тръгна да защитава хората. Няма да направя нещо. Съжалявам. Айде. Айде. Нищо стоп. Защо не съм играл давно? Аз сякаш съм играл. Не повече играеш ме. Аз Не, батко ми. играя повече от тебе. Добре ли си? Да. Дани, айде да събираме за клан честа. Какво? Да събираме за клан честа. До колко трябва? Името. Кланче. Цъкни на тук клана. И тук. Единствено аз съм събрал 34. А пък он не съм събрал. Дай да фармим. Сашо. Съм събрала. Хора, ако имате клаш, реално може да дойдете в нашия клан. Да, и да събим. И се бава да кажете как се кажете. Да го приемам. Може да си. И аз съм пускам ти. Упс. Гоблин барел. И то тук на мене. Извинявайте хора, защото таблета ми малко така дрънчкат. Късва скал. Оп. То тук е хора, извинявай, защото виж какво стана. Само да бъгане на таблета и виж. Как тази толкова бързо? Не сме за толкова бързо, защото тако ми взят работи и хора тук малко се провалих. Не малко. Камлинка. Кой? Милинка, не камлинка. Милинка. Милинка, точно. Точно калинка, милинка, да дам колко. Капинка. О, добре. Добре. Ох, хора. Какво пуснах аз, бе? И няма... Ау! Аз го откъж ма прибият.
Защо? Що? Защото ти сега се смял. Значи... Моля те, вземи колата. Моля те. Моля те. О, човек, в последната секунда. Хората каза. Моля, моля, моля. Yes! Човек, той къв пушен беше направил, аз пуснах главната му кула беше на 400, пуснах една ракета, един фаербол и готово. Значи възможно най-гадният дек си избрах. Читаш ли ма мене? Не. Избрах си дека за турнири. Да, после 8 години. Знаеш, трябва да ме реквестнеш още един фаербол. Чакай, бе. Да стане поне четвърти. Не знам. Ще решам. Може би не, може би да. Може би два. Чакай, аз го правя, че не е такова. И аз да гледам нещо. И ще не ми кажеш. Хора, сега искам да видя колко купи имам. Дали с колко от мене? Почти. Да, пускам време. Чакай, бе. Но, Да се видя дека. добре. Какъв дик има? Пусни с най-силно. Едно да гледа. Искаш да си разкои сами? Да. Еее! Супер плеер. Айде. Май, чакай, бе. О, аз не мога. То ми трябва 400. О, колко ми гориш таблета. Пишни го. Аз го май няма време. И там, по-нагоре. Аз го май няма да има време, защото... И хора, това беше края на клипа.